Здравейте, приятели! Аз се казвам Венелин Калинов от оръжейен магазин град Рузе. Днес на вашето внимание искам да ви покажа и да ви представя още едно оръжие от нашата колекция. Става въпрос за тази ловна успоредка, английски модел York House Regent Street London. Едно изключително красиво и удобно оръжие. Калибър е 12 по 65. Дължината на цевта е 71 см. Дължината на приклада от първия спусък е 36 см. Оръжието е с дамаскови цеви. Много красиво, без абсолютно никакви язви и луфтове. Сега ще го разгледаме подробно отсякане, за да се убедите в неговото състояние. Много хубаво лостът, който е за отключване, в много хубав цвят синкав. Състоянието на цевите отвътре е перфектно. Оръжието се затваря много плътно. Много леко и удобно оръжие. Английска класика. Има, мога да кажа така, захабяване по приклада. Лака е така доста олющен, но само лака. Имаме и тук рок от било, според мен, както и в ложата, като детайл вграден. Много красиво, много удобно оръжие. Сега ще го разглобим, за да видите състоянието на оръжието максимално отблизо. Ето ги печатите. Имаме надпис Nitroprof. Инкрустацията, цевите, състоянието, въпреки че са дамаскови, са в перфектен вид. Състоянието на главата. Абсолютна класика за феновете на английските оръжия, на откритите короци. Това със сигурност може да бъде едно добро попълнение в оръжейната каса. Затварянето може сами да се убедите какво е. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някое друго от нашия магазин, не се колебайте да свържете с нас. До скоро, бъдете здрави и ловите стил!